Уважаеми зрители, започнах своя разговор тук с доцент Щерьо Ножаров, икономически съветник на БСК и Благомил Николов от Активни потребители. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. В такава комбинация, в такъв формат. Защо ви поканихме? Защото миналата седмица в контекста на друг разговор, свързан с бюджета, с парите, които липсват като милиарди, дупката, така наречена в бюджета за 24-та година, пък с поглед към 25-та, изведнъж в разговора се появи така една позиция, която мен леко ме смути за това, че инфлацията започва леко да се повишава нагоре. И питам аз, това тенденция ли е? И виждат моите колеги тази хубава цветна снимка с зеленчуци зад гърба ми. Има данни, вече данни, на които стъпваме, че борсовите цени на зеленчуците наистина са тръгнали нагоре. Може ли да се говори обаче изцяло за картината, като инфлация на продукти? Доцент Ножаров. Да, веднага ще отговоря. Лично за мен това е сезонен пик. В периода някъде от края на март до края на юли имаме поевтиняване, след това винаги се получава плавно повишение. Причините, по които към момент на които се дължи това, на първо място проблеми в местното производство. Ние знаем, че голяма част от нещата, които поскъпват, са по-скоро от внос. Има и група стоки, които поевтиняват. Тези, които постъпват, са основно внос. На следващото място празничен сезон и се почва да се повишава търсенето. Има известен натиск от сферата на услугите. А може ли търговците сами да решават предпразнично, понеже знаят, че сега ще се купува, ще се търси и няма, т.е. ще се гледа цената, ама някакси хората няма как на празничната трапеза да не си купят въпросния продукт, т.е. да решат, че няма да се лишат този месец от него, а нарочно да вдигат цената. Те търговците винаги искат да вдигнат цената. Това е свободен пазар, но това зависи от много други неща. На първо място конкретната стока, колко заместители има, дали има качествени заместители или не. На следващото място национално производство или внос и така нататък. Регулация наистина и ниво на конкуренция от регулаторните органи. Много са компонентите, които могат да позволят и могат да не позволят. И затова тук в случая по памет цитирам, но може би при 18 групи стоки се вдигат цената, при 14 пада. То е относително, mm-hmm. т.е. в зависимост от всичките тези фактори. Но като цяло прогнозите, наскоро излезе прогноз на Европейската комисия за България 15 ноември, Световна банка също на 23 октомври публикуваха прогноза. Не се очаква съществено повишение на инфлацията, дори спад през следващата година. Ще има сега тази година очакванията са на Европейската комисия 2,5%, следващата година 2,2-2,3% умерен спад. През 2026-та това, което е притеснителното, е, че се очаква отново инфлацията да тръгне нагоре. От гледна точка на въпроса, който попитахте за еврозоната, по възможност трябва да влезем. Възможно най-скоро, тъй като 2026-та година, вероятно инфлацията ще стигне до 3%. Спирам ви до тук и после ще ви върна на тази прогноза за 3% през 26-та и за това колко е важно да влезем в еврозоната. Господин Николов, какво е вашето впечатление? Вие също работите с данни, правите свои изследвания в активни потребители и виждате актуалната картина. Как изглежда тя през вашата работа? Сега не мисля, че има някаква опасност от трайна такава тенденция за инфлация. В момента тези данни са месечни и те наистина до голяма степен са доминирани от сезонните тенденции. Това винаги става така след август-септември е пика на зеленчукопроизводството и след това през есента имаме тенденция нагоре. Външни фактори, които да провокират инфлация, също не се виждат. Ако ви върна малко назад, веднага ще ви припомним ефекта от COVID-кризата, след това енергийната шока, който стана с началото на войната в Украина. След това, ако си спомните в Червено море всичките проблеми там, където атакуваха кораби и така нататък, това към днешна дата го няма като външен фактор, нали, който може да по някакъв начин да засегне цените. Дори да има отделни продукти, защото сещам се и за други кризи. Възникват, примерно, понякога епидемии в животновътството, в птицевътството, които повлияват временно на отделни цени, но сложени в цялата кошница, те не би трябвало да променят цялата кошница. Да. Дори и да има такива.
Към момента няма данни, нали, за някакви подобни неща. Тоест не говорим за тенденция за повишаване на инфлацията. Ами, не е тенденция. Не мисля още повече, че в случая говорим данните само за, за някои храни. Нали, не за цялостно... Цялостния пазар, да. Пакет или кошница, която, да, която ползваме. Разбира се, потенциал за инфлация винаги има и в действията на регулаторите. Нали? Представете си, утре регулаторите одобряват изведнъж някакви по-високи цени. Това дава веднага отражение и върху останалите стоки. Всичко това към момента не го виждаме, така че не би трябвало да има притеснения. Добре, доцент Ножаров, връщам ви към тази прогноза, с която приключихте преди малко. Важно е сега да влезем в еврозоната през следващите няколко месеца, защото 26-та година инфлацията ще стигне 3%, 3% по прогнозата на Европейската комисия. Защо? На какво се обуславят тези данни, между другото, и прогнози за 3% инфлация? Да, то, вътре наистина описано на какво се основават. Ами на първо място комбинацията между от нисък до умерен икономически растеж с хроничен бюджетен дефицит, това винаги е проинфлационно. На следващото място има една тенденция, вярно при горивата и част от инфлационния натиск, тези компоненти, които служат за основа, имаме отрицателна инфлация дори, но примерно при храните на международните пазари има един тренд, който ще продължи от няколко години. На годишна база между 7 и 12% да имаме увеличение, плавно увеличение. Говорим на международните пазари цените на едро, което също ще окаже някакво въздействие, но Европейската комисия най-вече говори за инфлация на услугите в България, без да конкретизира съществено, че очаква 2026-та. Също така комбинацията, вътрешните фактори, и казахме, съчетанието на хроничен бюджетен дефицит с нисък до умерен икономически растеж, но външните фактори са структурни промени на база на дигиталния преход и усложнен геополитически риск. Това защо е важно звучи много общо за зрителите, но това влияе на български износ, най-вече на нетния износ, на така наречено търговско салдо, което като цяло отрицателно, но то също има ефект върху тези процеси. Така че дори самия Европейски съюз и еврозоната са поставени в една такава ситуация на така трудно възстановяване в неблагоприятна външна среда, което пък влияе на България, тъй като България е част от веригите на доставки. Така че правилната политика за България е сега да използва момента, тъй като ще има един период до около края на 2025 година. Възможно най-скоро сега да поиска отново оценка на възможности. Кой трябва да го поиска този конвергентен доклад, своеобразна оценка? БНБ? Или? Защото искаме от ЕЦБ, т.е. страната тук би следвало да е БНБ или не? То технически не е толкова важно. Трябва да го поиска правителството всъщност, тъй като в крайна сметка кога? Всъщност важно е, защото ние нямаме работещ парламент, нямаме редовно правителство, имаме служебно кабинет, да, какво става? Решението само на първо ниво се взима от ЕЦБ. В крайна сметка съвета и всички държави членки в последствие. А знаем ли кога? Значи юни месец, прощавайте, че ви прекъсвам, доцент Ножаров, юни месец тази година или юли, едно от двете, но мисля, че беше 06-ти. Служебният кабинет излезе с информацията, че да, България ще поиска втори конвергентен доклад от ЕЦБ. И какво от това? Няколко месеца по-късно ние не знаем поискан ли е, кога ще се поиска. Вашите призиви на експертите са по-бързо да влизаме в тази еврозона. Политиците пък ползват темата за така тупане на топката, привличане на политически дивиденти. Чухме как България ще да влезе в еврозоната до края на годината, казва Борисов. Ма как ще стане? Ма кога ще се поиска този доклад? И съобщо... Ако трябва да сме съвсем точни, може би технически все пак отговорните институции очакват наистина да отговорим, тъй като към момента ние не отговаряме с 0,2 един вид десети, защото три от държавите в ЕС, които са с най-ниска инфлация за миналия месец, с почти нулева инфлация. Тоест имаме още 0,2 да наваксаме и да покрием критерия. Да наваксаме и може би чакат всеки момент това да стане. Това са Литва, Словения по памет. И тогава да поискат доклада, така ли?
това е от една страна. Те могат да го направят изпреварващо, но, но рецесионната обстановка в Европа води до почти нулева инфлация в част от държавите. По-скоро това, което предполагам, че очакват и да се приеме бюджета и вероятно да продължи действието по плана за възстановяване и устойчивост, тъй като той е свързан за реформи. Тук е едно изречение. Реформите, които до момента бяха приети... Да, и да дам думата на господин Николов, ще помоля. Да, реформите, които до момента бяха приети във връзка с първото и второто плащане, оказаха положително въздействие върху икономическия растеж, свалянето на инфлацията. Ама сега гледаме, че нямат пак обединение да гласуват тези. Но те трябва да продължат. Да, ма не продължава. Даже и парламента не работи. Не могат да си изберат председател. Аз, доколкото си спомням, имаше решение на Народното събрание, което задължава правителството, което и да е то, дали редовно или служебно, да поиска такъв извънреден доклад. Конвергентен доклад в момента, в който се установи, че България отговаря на условията. Тоест, най-вероятно чакаме тези 0,2%. Чакаме месечните данни всеки месец и когато те излязат в случай, че са благоприятни, то правителството веднага трябва да поиска такъв доклад. Само че сега какви ще бъдат данните, все още никой не може да каже. И дали този месец или следващия месец ще стигнем до такава ситуация. В момента, в който се озовем в такава ситуация, оттам нататък мисля, че процедурата е ясна. Твърде ясна. Разписана е. Да, поне технически, но, но както каза и колегата Ножаров, в крайна сметка ЕЦБ може да каже да, технически вие сте окей, обаче оттам нататък политически гласуването и съвета вече ще трябва да се произнесе, както знаем с Шенген колко дълга история имахме. Така беше. Добре. Господа, благодаря ви. Да успокоим хората, че всъщност към момента за тенденция в повишаването на инфлацията не иде реч, не става въпрос. Но така или иначе се забелязва така повишаване на цените на някакви продукти, така че да го имаме предвид и да гледаме внимателно, когато пазаруваме. Господин Николов, ще го очаквам тук, като започнем да влизаме още по-близо до празничните дни, за да си говорим за... Те започнаха така, което не е лоша новина. Тая година има си предварителни черни петъци. Да, ние говорихме вече един път за това. Това е добре за потребителите, защото могат да имат повече време да мислят. Така е. Преди време офертите бяха 2-3 дни в годината, ако се оцели ден, в който ето вие сте на работа, примерно, и пропускате. Сега вече цял сезон на пазаруване. Няма да пропусна. Тенденцията е положителна. Благодаря ви, господа. Ще ви очаквам отново.